Здравейте, здравейте на всички. Надявам се да сме в бродкаст, да сме на живо. Да, виждам, че така се запълва вече и листата на присъстващите. Много ни е приятно да се видим отново с някои от вас. С други се виждаме за първи път. Това е втората част на вебинара от две части. За сега. Вебинар от две части, свързан с дигитализация и автоматизация на маркетинг и търговски процеси. Като в първата част говорихме повече за философията на това, колко е важно да се дигитализират бизнесите, съответно днес ще обърнем малко повече внимание на, разбира се, какво представлява автоматизацията в търговския и маркетинг процес. Съответно ще ви покажем някои интересни неща, свързани с различните така наречени workflows, разбира се, процеси по автоматизация, за какво служат те и в какви така ситуации, съответно случаи, можем да ги използваме. Като съвсем накратко, отново Георги ще дам един слайд, сега ще шернем нашия екран. Казвайте, който не чува или съответно не вижда, да казва, ние съответно може и да не го видим, това, че го е коментирал. Ето сега се шернахме. Надявам се да виждате екрана. Георги, как се слагаш тук, за да видим? Помниш ли си? Кое как се слагаш? А, ето ни нас. Да, ето ни нас. Виждаме се. Да, и презентацията. И нас. Каква прекрасна гледка. Даже мога да дам view. Ето. Ей, колко хубаво. Да. Добре. Съвсем накратко отново за нас, понеже между двете части имаше така 3 седмици. Горе-долу, дори бих казал месец. Дори почти месец разстояние. И всъщност се записаха хора, които не бяха присъствали на първата част. За тях можем да кажем, че има на запис. Можете спокойно да гледате в нашия YouTube канал. Или съответно да прочетете хубавите статии, които са обобщителните от първата част. Но все пак съвсем накратко. Какво сме ние, освен тези, нали, прекрасни хора, освен нас двамата, разбира се, виждате, че има и други прекрасни хора в Limacom. Limacom всъщност помага на работи като външен отдел за български международни компании и помага в развитието на 4 основни дейности: маркетинг, продажби, бизнес дигитализация и организация на събития, като, разбира се, в зависимост от това какви нужди имате, съответно ние ви помагаме като външен отдел и стратегизираме и заедно с вас изпълняваме определени стратегии. Днес така се явяваме отново в качеството си на първият Sales Solution партнер на HubSpot за България. HubSpot е една от най-големите платформи за автоматизация на търговски и маркетинг процеси. И съответно, разбира се, днес и примерите, които ще ви покажем и онакледим, са свързани с HubSpot, но трябва да знаете, че логиката, разбира се, на самата подредба на тези автоматизации може да бъде изпълнена и с други решения. Не е задължително да използвате конкретно HubSpot като решение за автоматизация. Разбира се, ние го препоръчваме, защото е най-доброто според нас. Преди да преминем към конкретиката и да дам думата за последните 5 минути на Георги от тези 2 часа, искам само да ви огледа съвсем накратко нещо, което за нас е много важно в посока на това, когато мислим за цялостният маркетинг и селс процес в една компания, да сме наясно, че тези две дейности са много, много тясно взаимосвързани. И същевременно, ако един бизнес не успява да изгради предварително стратегически своите процеси и да лайне, т.е. да еднакви дейността на маркетинга и търговския отдел, много често се получават разминавания, много често се получават неразбирания и естествено, както и миналия път си говорихме, винаги едните обвиняват другите. Няма компания, която без значение каква е големината или какъв е предмета на нейната дейност,
да не трябва да стратегизира и да има план и за двете дейности, дори да сте сам човек, дори да сте двама-трима души в малък бизнес, вие трябва да имате в перспектива план, който да ви помага да се развивате съответно в търговската и маркетинг частта. Едва ли има компания, която не смята, че има, нали, смисъл, не мечтае да се развива, да става по-голяма. Разбира се, не е задължително да сте някой световен конгломерат, но същевременно всеки един бизнес, когато има потенциал, той неизбежно пазара го така пресира да се развие. И ако винаги ние слагаме на преден план продукта, парите, трупането на оборот, за да можем след това да инвестираме, много често се озоваваме в една ситуация, в която се казва, ами ние нямахме време всъщност да обърнем внимание стратегически върху подобен тип решения. Даже вчера имах среща с собственик на доста голям бизнес от Пловдив, който точно това ни каза, и аз подкрепям думите му, свързани с COVID-19. Много хора и много бизнеси, които динамично се развиваха в една нормална бизнес среда, колкото може да се нарече, разбира се, българската среда, нормална бизнес среда, те нямаха време да поспрат, да натиснат, както той вчера ми каза, педала на спирачката и да помислят малко по-стратегически за техния бизнес. Ето, дойдоха тези времена, в които волю-неволю останахме много така често вкъщи, трябваше наистина да понамалим дейността на бизнеса и това беше време, в което много от компаниите решиха, нали, че сега е момента да се помисли малко повече в това как да се дигитализират процесите. Сред нас, сред хората, които са записали днес, има много различни бизнеси. Това, което мога да кажа е, че тези кор, които са записали с професионалните си имейли, т.е. ние успяхме да идентифицираме компаниите, за които седят. Има много потенциални компании, с компании, които могат наистина да бъдат процесите им да бъдат автоматизирани или съответно минимално дигитализирани. Съответно, обаче има и много работа. Нали, аз мога да го кажа от гледна точка на това, че ние направихме с Георги, нали, така, един преглед на абсолютно всички, които се записаха. Разгледахме сайтовете, има много, много, много работа по някои от компаниите, свързани с така наречения lead generation. Тоест, за да може един бизнес дигитално да организира целият процес по автоматизация, неговия сайт, неговото дигитално онлайн представяне трябва да бъде на много добро ниво. И всъщност, какво представлява, момент само да видя, това е една схема, която сме подготвили в Limacon, искаме да ви нагледим съвсем накратко какво представлява философията на маркетинга и продажбите в днешния свят, когато говорим не само за дигитални продажби, но говорим и за офлайн продажби и съответно засягаме както крайния клиент, т.е. B2C сегмента, така и B2B сегмента. Миналия път също засегнахме тази тема. Отново искам да потвърда това, което казахме преди. Много е важно, когато вие сте собственик на бизнес, маркетолог или търговец, вие да имате тази картинка пред себе си, за да знаете с деца вика с кого си имате работа в един момент. Всъщност това, което вие виждате отгоре е трите фази, през които преминава един потенциален наш клиент, т.е. awareness, consideration и decision фазата. Тук колега съм го объркал, не е delight, не е decision. Decision фазата, на decision, т.е. нивото на решение. Един добър маркетолог, един добър търговец адресира потенциалния клиент в трите му фази на пътуване, а не само в крайната фаза. Като разбира се, ние, както и колегите експерти, маркетолози и търговци, разделят двата вида маркетинг и търговски процеси на inbound и outbound. Има inbound sales, който също е така с определени елементи и е много интересен и важен. Съответно, виждате процесите, през които минават. Много от вас познават така наречената фуния. След малко Георги ще представи другият по-нов концепт, другата по-нова концепция, свързана с цялото това buyer's journey. Но съответно по средата са така наречените фази, през които минава или прокарваме един потенциален клиент от проспект, т.е. от потенциален good fit за нашия бизнес. Какво бих казал, да кажем, имаме тук в момента имаме софтуер, който се занимава с организацията на записване на часове за заболекар.
Съответно, нали, това са определен таргет аудитория, която, да кажем, има интерес към това да ползва подобен софтуер, за да се запише част за заболекар. По този начин ние сме създали нашата реклама, с която сме привлекли вече съответните посетители на нашия сайт, виждат и визитер. И да кажем, примерно сме ги уловили под някаква форма, защото когато говорим за потенциални клиенти, има един огромен процент, който много често се изпуска от маркетолози и търговци. Това са хората, които се намират все още в пасивната фаза на купуване. Те просто браузват, нали, знаете, разглеждат, гледат, интересно им е. Но ние сме успели да кажем, примерно, да ги хванем да се идентифицират чрез имейл или телефон, като сме пуснали един поп-ъп на сайта и сме казали: ако сега си оставиш имейла тук, ще ти изпратим в рамките на следващата седмица намаление за, примерно, най-близкия заболекар до теб. Може да ти направи 3 пломби без пари. Точно така. Въпреки, че едва е. Но ти си оставил имейла, от този момент нататък ти вече влизаш в тази фуния на автоматизация, за която ще говори Георги след малко. И през другите фази, Marketing Qualified Lead, Sales Qualified Lead, възможност, opportunity, ти стигаш до клиент, т.е. вече до момента, в който ти консумираш нали, въпросния продукт, който е предоставен. Добре ли? Доста приятно, нали, доста се изразих. Експертно. Да, въпреки че аз не обичам заболекар, смисъл имам страх от малък, но нали, и те са хора. Така, в ляво виждате всъщност съдържанието, с което вие може да адресирате определените фази на пътуването на клиента, съдържание, с което вие привличате тези хора и ги прекарвате през пътеката и съответно по кои канали най-често това се дистрибутира онлайн или офлайн. И от другата страна имаме процеса на outbound, т.е. начина по който ние като маркетинг и търговски дейности вече търсим конкретни, примерно да кажем, ако при процеса в софтуера, ще взема за пример отново софтуера с запазване на част за заболекари, ние имаме два типа клиенти там. Единият тип клиент е inbound клиента, който е крайният клиент, който би си записал част, така би разсъдил аз. А същевременно B2B клиента е този, който е заболекарския кабинет. Защото за да мога аз да си запазя част тази платформа, аз трябва да съм накарал заболекарите Хикс да се запишат вътре, се евентуално сигурно да ми платят някаква такса. Такса, да. Тези хора бих ги подходил outbound. Т.е. аз бих си направил примерно един списък. Ето във фазата Identify, аз бих си направил един списък. Да кажем всички заболекари, заболекарски кабинети в Пловдив съответно, бих ги проверил, бих ги разгледал, trade show са сположени тук, също бих участвал, примерно да кажем с моят продукт на специални изложения за дентална медицина, да кажем нещо от сорта. След което във фазата на Connect, където вече се свързвам с тези хора, аз мога да използвам отново автоматизация, за да мога много по-лесно да достигна до по-голям брой от тези заболекари, защото те не са и никак малко. Нали, представете си, ако трябва ръчно, нали, да се свързваме с всички, след което в фазата на Explore, ние заедно с тях, да кажем заболекаря Хикс, се казва, много интересно, този софтуер е интересен, нека да видим дали аз мога да съм така, да ми е полезен за моя бизнес. Нали? В фазата на експор ние вече правим консултации, презентираме, показваме демо на тези хора и разбира се в фазата advice ние им даваме конкретни съвети за това, ако вече сме установили, че това е good fit клиент за нас, ние им даваме конкретни съвети, да кажем примерно, ние в нашия софтуер, без да съм го гледал, имаме нива на заплащане, нали, subscription. И да кажем, примерно, казали сме за един заболекар, едно малко кабинет, че такава цена. Но ако сте 5, примерно, заболекара, такава цена. Ако сте вече дентална клиника, нали, друга цена и всякакви други позитиви, примерно, ако нали, си купите по-големия пакет. И по този начин, outbound, ние прекарваме отново посредата в унията, прекарваме този съответен клиент заболекар в случая към това да ни стане клиент. И разбира се, най-отдолу промоутър, т.е. това е човек, който, нали, вие си представете, доволните заболекари, съответно те винаги така се хвалят. Нали, казват, на колегата ти, ако знаеш, нали, аз какъв софтуер ползвам, да. И по този начин, от останалста, най-добрия маркетинг, ние също получаваме клиенти. Съответно, отясно виждате и с какви, нали, с какъв материал ние често боравим, когато става на въпрос за привличане на такъв тип клиенти.
Като, нали, тук също сме го обяснили по малко по-така също детайлен начин и в двата случая може да видите съответно inbound и outbound, как се прекарват хората през определения път. Тези слайдове ще бъдат на ваше разположение, ако пожелаете презентацията, но само и ако я пожелаете, разбира се, който вече си е направил скриншот, си е направил скриншот. И така, тази философия, тази схема е много важна, за да разберете, че този пул, нали, тази палитра от канали, съдържание е всъщност мъст. Това е нещото, към което всеки един бизнес трябва да се стреми, когато организира своите маркетинг и търговски процеси. И сами разбирате от този богат слайд, че всичките тези неща, те не могат да бъдат добре структурирани и организирани, ако всичко е ръчно. И ако всичко се случва на различни платформи. И затова ние винаги съветваме, преди да се започне с маркетинг и автоматизация на търговски и маркетинг процеси, да се инвестира в CRM, да се инвестира в система, в която централизирано вие да следите това customer journey, да можете един ден да проверите абсолютно всичко. Така, от тук нататък предавам думата на моя скъп колега Георги. Георги, заповядай. Благодаря. Сега, няколко много ценни неща каза Иван в неговата кратка откриваща презентация, към които ние в следващите слайдове също ще се връщаме, защото те са и ключови, когато говорим за автоматизация и автоматизация на маркетинг и продажбени процеси. Първо, можем ли да се върнем само към първия слайд? Първия слайд. Не този с екипа, този първия слайд, да, първия, нали, по същество. Така, сега, голяма част от тези процеси, нещо, на което може би не поставихме достатъчно ударение, могат да бъдат автоматизирани. Върху това нещо ще се фокусираме, да ви покажем различните възможности за автоматизация във всеки един от етапите на така нареченото Buyer's Journey. Разбира се, няма как да автоматизираме абсолютно всичко, защото сами си давате сметка, че нали, някои процеси те си остават мануални и ръчни, което то е и за добро. Нали. Но идеята е, че всички процеси, които са повторяеми, които могат да се автоматизират, е необходимо да се автоматизират вече в 21 век, за да може да освободим време за по-ценна дейност, която ще ни бъде от полза в нашите маркетинг и търговски стратегии и дейности. Така че, ако трябва да направя обобщение на това в коя част от фунията най-вече присъстват автоматизациите, бих казал по-скоро в средата на фунията. Разбира се, ние имаме автоматизации как в началото на фунията, в ТОФУ, в топ-ъп фанъл. Имаме много автоматизации. Имаме и много автоматизации в bottom of the funnel. БОФУ. Точно така, благодаря. ТОФУ, МОФУ така, и БОФУ. Но най-много от автоматизациите откриваме в, къде ванка? МОФУ. МОФУ. И middle of the funnel или средата на фунията. Съответно, това, което виждате тук. Всичко това ще го разгледаме в малко по-голям детайл в следващите слайдове, но разбира се, тъй като нали, все пак така, да направим една цялостна презентация, започваме от съвсем базата, от фундамента и да си кажем няколко определения за това какво точно представлява маркетинг и търговската оптимизация. Съответно, в 21 век маркетолозите и търговците, предполагам, дори съм и сигурен, голяма част от вас се сблъсквате с това ежедневно, пред вас да има много данни, които идват от различни канали, които вие трябва да агрегирате, както обичаме да казваме, да сравнявате и да вземате решения, така, и да вземате решения, базирани на тях. Ако нямате търговска и маркетинг автоматизация и система, която обединява всички канали, които вие използвате, много трудно ще бъде вие да вземате правилните решения, базирани на данни и на статистика, защото вашата информация, данните, които събирате благодарение на усилията, които полагате в направленията маркетинг и продажби, ще бъдат разпръснати. Именно това е и целта на CRM системите. Нали, ние сме представител съответно на HubSpot като CRM система и върху това беше първата част на вебинара, за който не я е гледал. Но от една страна, нали, CRM системите целят това да съберат всичката информация от абсолютно всички канали, които ние използваме за маркетинг и за продажби, а от друга страна вече автоматизациите спомагат с една, разбира се, добра стратегия
всичките процеси не само да бъдат в рамките на CRM системата, но голяма част от тях да се извършват и самостоятелно, а ние по-скоро да ги наблюдаваме, да ги оптимизираме и да размишляваме върху тях, така че с всеки един ден те да стават по-добри и по-добри като процеси и ние съответно да берем плодовете от автоматизираните процеси, които ние сме изградили. Така че ако трябва да дадем някакъв тип формула, нали, тук сме го задали като уравнение, най-вече, за да имаме една успешна автоматизация, било то в маркетинга, било то в продажбите, ние не ги различаваме толкова много, защото това са просто два различни, нали, те се използват в два различни, на две различни места от фунията. Ако в началото на фунията, както казахме в middle, в the funnel и в top of the funnel и съответно MOFO и какво беше? TOFU. И TOFU, имаме повече маркетинг автоматизации. В последната част от фунията вече имаме повече продажбени автоматизации, за които също ще стане въпрос малко по-късно. Така че за една добра маркетинг автоматизация от една страна, разбира се, имаме нужда от инструмент за автоматизация. Такива инструменти за автоматизация има немалко на пазара, на световния пазар, разбира се, като лично ние препоръчваме тези инструменти за автоматизация, които имат вграден и CRM, така че действително да можем да използваме абсолютно целия потенциал на автоматизациите. Така че, нали, от една страна инструментът за автоматизация, без него няма накъде. Обаче много често много хора имат софтуер и купуват си някакъв софтуер. Това се отнася за много бизнеси, но те не знаят как да го използват правилно. Този софтуер има определени функционалности, но никой в компанията, никой в съответния бизнес няма конкретните умения и рефлекси да разбере как съответния софтуер може да подпомогне процесите на самата компания. Именно тук идва и мястото на стратегията. Добрата стратегия, комбинирана с адекватен, добър инструмент за автоматизация, правят една добра автоматизация, която пък от своя страна елиминира всички повторяеми задачи в няколко направления и добавя повече персонализация. Повечето персонализация ние дължим на това, че всичката информация, както казахме, ние имаме на едно място събрана. И благодарение на тази информация, която имаме на едно място събрана, ние можем да казваме на автоматизацията, ако даден контакт има тези и тези данни, нека следващото действие, което той ще изпълни, да бъде това действие. Да кажем действието Х. А ако имаме други данни събрани за него, нека това да бъде действието Y, например, и така нататък. Така че в най-общ план, като базова дефиниция за маркетинг автоматизация, бих избрал аз това уравнение за такаво нагледяване. От друга страна обаче, нашите колеги от HubSpot имат едно малко по-интересно обяснение за това какво представлява, точно така, по-цветущо, какво представлява маркетинг и продажбената автоматизация. Нали, те използват тук доста метафори. Както виждате, какво казват те? От една страна, нали, за да създадем ефективна стратегия за автоматизация, това го сравняваме като отглеждането на една градинка с цветя. Почвата, съответно, това е цялата стратегия, свързана с автоматизацията, която ние правим. Нали, колкото по-плодородна е почвата, това означава толкова повече, по-богата е нашата стратегия. Така. А вече семената, които ние засаждаме в почвата, това са съответните потенциални клиенти или така наречените лидове, както ние ги наричаме в маркетинга. И съответно, когато ние ги засеем, колкото по-плодородна е почвата, какво се случва, Ванка? По-бързо растат. Те растат. Без ГМО. Без ГМО. Тук всичко е натурално. Всичко е биоавтоматизация. Да, така че, нали, тук малко по-интересно, по-фигуративно определение използват нашите колеги от... Те са доста креативни. Те са доста креативни, да, трябва да го признаем. Знаме го. Аз само да добавя, понеже винаги забравяме, но съответно всеки, който гледа в момента, плюс-минус един-двама души, които не могат да кажат нищо, етап се, нека да коментират или съответно да дадат, ако искат, нека кажат, моя бизнес с това се занимава, ето ни уебсайта. И просто да ни дадат дори казус, нали, да кажат какъв би бил случая, с каква би била евентуално подходяща автоматизация за нас. И съответно, нали, можем да обсъдим истина конкретен пример в вебинара ни днес, да, за да сме полезни. Нали. Съответно, не се, нали, така, не се притесняйте, затова си отделяме взаимното време, за да сме полезни. Да. Сега, само да си продължа малко теорията, която разказвам на колегите от HubSpot, не съм приключил. Първо започвам вакът. Така, да. Нали, идеята на това нещо каква е? Сега, тук клиентите, ние можем да си ги помислим, да си ги представим като някаква последица, като някакъв резултат от всичко това, което ние сме
предварително създали като условия. Нали, ние сме създали плодотворната почва, плодородната или плодотворната почва, съответно в една добра стратегия за автоматизация на процеси. Имаме добрите семена, в случая това е добрия таргет, добрите таргет персони, нали, ние знаем къде да се фокусираме. И остава задвижването на съответния процес, вече самия процес по действие, за да, да може тези действително клиенти да започнат да идват. Това обаче не е съвсем така. Какво имам предвид, като казвам, че не е съвсем така? Защото нещо много ценно, което казват колегите от HubSpot. Клиентите не идват като резултат от всички тези усилия, които ние предлагаме. Клиенти, т.е. те не са на края на фунията, нали, както представихме фунията в началото, а те са в средата на един цялостен процес, който те визуализират като колело, което колело представихме много подробно миналия път, но просто нали, сега вече във връзка с автоматизациите отново минаваме през него. В средата виждате CRM, Customer Relationship Management, това е нашата база данни, това са нашите контакти или нашия таргет. Те са с нас от самото начало, от стъпка А в нашата стратегия до стъпка Я. Като до малките семенца. Като малките семенца. Да, това виж каква е хубава. Много хубава метафора. Много хубава метафора. Аз не съм бях замислена наистина. Да. Аз с рибки го играх. С рибки, да, с рибки. Аз малко вече по... Нали сега е модерно веганство, вегетарианство. Да, да, да. Семена, семена. Право, да, право. Да, семена. Да. Имаме някакъв... Някакъв коментар, може би. Да, говори, аз ще ги такова. А не, това е колегата, тук нещо ни е казал. Добре? Да. Докъде бях стигнал до базата данни, до CRM системата? Да. Нали, казахме, точно това е причината, поради която във всеки един етап е важно ние да имаме предвид нашата аудитория. Както съответно за екипа, който се занимава с маркетинг процеси, така и за екипа, който се занимава с sales процеси, и разбира се за екипа, който се занимава с delight фазата или така наречения customer success management, да кажем, на вече придобитите клиенти. Сега няма да влизаме в подробности повече по това колело за нашите зрители, които не са били на първия вебинар, просто могат да изгледат... Това е пъмпъпнатото колело. Да. На време беше много по-простото. Беше доста по-така семпло, обаче всяка година с нашите наблюдения са, че колегите от HubSpot добавят още един допълнителен лейер. Сега са колко? Да, 4. 4 лейера. 4 лейера. Контактите са по средата. И контактите са точно така семенцата. Погрижваме ги с тези така, нещо тук. О, може би стана. Така. Продължаваме вече все повече така, се движим надолу в детайл. 7 неща, за които автоматизацията ни помага. Нали, има определени неща, за които автоматизацията ни помага. Има определени неща, за които автоматизацията, да не казвам, ни вреди, но по-скоро няма полза от нея. За нас е много важно да разграничим тези моменти, за които автоматизацията ще ни помогне действително и които ние е необходимо да използваме в нашите процеси от една страна. И разбира се, другите процеси, за които пък автоматизацията не би ни помогнала чак толкова много и би било добре дори тези процеси да продължим да ги извършваме мануално или ръчно. Ръчно. Сега, първо минаваме, разбира се, през процесите, които, за които автоматизацията ни помага, така че ще помоля за следващия слайд. То тук дори не са толкова процеси, колкото елементи от нашия професионален живот, бих казал. Абсолютно. На първо място казахме, автоматизациите заменят хората от гледна точка. Те чуват хората. Чуват ли ни? Чуват. Да, добре, аз си представям, че има пълна зала пред мен. Не, няма зала. Няма микрофон. Тук е, там е микрофона. Не викай да им пробушим ушите. Така. Да. Казахме точно така. Първа точка. Да. Първа точка. Така. Лекичко, да, спокоен глас. Да, да. Автоматизациите ни помагат да заменим хората от една страна, когато става въпрос за извършване на такива повтарящи се задачи. Тук бързам да кажа, в никакъв случай автоматизациите не могат да заменят едно човешко същество, което има интелигентността и креативността да прави много различни процеси. Напротив, целта на автоматизациите е по-скоро да освободят
човешкия капитал, хората, всички за колеги, които работят в една компания или в един маркетинг и селс отдел, за по-смислената дейност, за тази, която софтуера не може да извърши, за която софтуера няма качествата, които ние имаме хората да извършим. Така че, нали, на първо място бихме сложили именно това нещо. Освобождаването от така наречената досадна работа или черна работа, която в миналото се е налагало да извършват редовите хора, а сега това може да го направи един софтуер при предварителни доста настройки, а вече хората по-скоро да размишляват за това как могат да подобрят тези настройки и какви бенефит, какви ползи могат да вземат от това, което им предлагат самите автоматизации. Така, продължаваме. Момент, дайте да видя, аз може би. Хоп, така. По-добро познаване на потенциалните клиенти. Сега тук, освен за автоматизации, си говорим и за CRM системата. Защо? Защо? По принцип за нас автоматизациите е необходимо да се правят в CRM система, защото, нали, казахме иначе в противен случай те няма да бъдат цялостно и добре изградени като самостоятелно съществуващи процеси. По-доброто познаване на потенциалните клиенти е със сигурност комбинация или резултат от една страна от връзването на всички канали за маркетинг и продажби, било то за социални мрежи, било то за имейл маркетинг, било то за организация на вебинари и всякакво друго събитие, което се организира. Тоест не само събитие, ами всякакъв друг процес, който е свързан с маркетинг и с продажби. Нали, това е от една страна. Това е работа на CRM системата. И от друга страна, софтуера за автоматизации, който пък ни дава възможност да съберем много данни в много кратък период от време или пък още повече данни, съответно в още по-дълъг период от време, което пък от своя страна, разбира се, ни дава възможност ние да познаваме по-добре потенциалните си клиенти. Какъв би бил примера? Лек пример. Следващия, точно следващата точка с персонализирания подход ще унагледи втората точка. Пък от това мое изказване. Виж, Ванка, тук е на един лек ноут сайт. Има леко разминаване в шрифта. Но, нали, това е така, лек защо маркетинг. Защо обръщаме внимание? От екрана. От екрана, от екрана. Точно така. Да, точно така. Да. Лек цвят, може би. Персонализиран подход. Тази точка по-скоро бих казал допълва втората точка, която е свързана с познаването на потенциалните клиенти, защото ние благодарение на това, че имаме вързани всичките си канали за маркетинг и за продажби, благодарение на дейтата, на данните, които събираме, ние можем да преценим това, което казахме и в началото, какъв подход да предприемем ние или пък съответно автоматизацията с потенциалните клиенти. Това се прави с така наречените if-then бранчове, които ще ви покажем по-късно. Които какво представляват? Ако клиентът или в случая потенциалният клиент е извършил тези и тези действия, то нека да се случи действието Хикс с него. Ако обаче съответният потенциален клиент има други данни, т.е. той е показал интерес към нещо друго, нека да се случи друг тип действие. Съответно персонализирания подход именно в това нещо се изразява. Т.е. ние когато направим една автоматизация, това не е някакъв спам, това не е... Нали, кон с капаси да вкарваме много хора в един и същи процес. Напротив, автоматизациите имат възможност за изключително много персонализиране. Продължаваме нататък. Момент. Да, сега. Така, цък. Хоп. Така, детайлен анализ на данни, събирани през различни маркетинг канали. Продължаваме да допълваме. Нали, вие виждате, точките се допълват. Детайлен анализ на данни. Този детайлен анализ на данни от една страна ни дава възможност да разберем много добре всеки един от контактите ни на какво ниво се намира в така нареченото Buyer's Journey, което от една страна го правим чрез така наречените Life Cycle Stage-ове, които започват от Lead, преминават през съответно Marketing Qualified Lead, Sales Qualified Lead и продължават в Opportunity Customer и през друг тип алгоритми, да ги наречем, и такива трикове през сегментацията. Най-вече това е лид скоринга, който може да бъде така доста различен. Като казвам лид скоринг, това е алгоритъм, който може да се проявява в няколко различни аспекти, който алгоритъм ни дава възможност да преценим колко ангажиран е съответния контакт в с нашите, с материалите, които му изпращаме и с каналите, които той посещава или въобще колко ангажиран е контакт с нашия бранд. Разбира се, скоринга може да бъде
казахме под много форми, имаме стандартен скоринг, който оценява и определя каква е ангажираността на всички контакти в базата данни, а вече имаме и по-специфични, по-конкретни скоринг алгоритми, които конкретно казват, за да кажем контакти, които са на ниво SQL или Sales Qualified Lead, каква трябва да бъде приоритетността им, съответно кой е с най-висок скор, кой е с по-нисък скор. Така че един sales човек, който се занимава с продажби, да знае откъде да започне да контактва хората, как да подходи с тях и кои са съответно контактите, с които има най-голяма вероятност той да затвори някаква сделка. Но този компютър харесва може би теб, Ванка. Виж, аз като натисна... Това мой компютър. Хопа! Да, това е интересно. Аз като... Цак. Интересно. Аз като дам тук, като натисна Space, не продължава презентацията. Тук е интересно. Това съм аз тук, Дъжди Георги, да ти помогна за... Ти духом не подкрепиш с... Затиска. Точно така. Приоритизиране на контактите. Още едно допълнение. Точно това, което казахме. Скоринг критериите, те ни помагат да приоритизираме много добре базата си данни. От една страна. И от друга страна, алгоритмите, които ние използваме и автоматизациите, които ние използваме в маркетинга и продажбите, ни дават възможност на база цялата ангажираност в продажбите, workflow-а или автоматизацията, workflow е горе-долу друга дума за автоматизация, за тези, които не са запознати с терминологията, автоматизацията сама групира контактите по съответни категории, такива, които са се ангажирали и такива, които не са се ангажирали толкова много с това, което сме им изпратили като съдържание. Ето, не знам. Не знам как се зажи това нещо. Така, подобряване на ROI или Return on Investment. Благодарение на това, че всичките ни данни са на едно място, ние имаме възможност да вадим много наброй репорти, много наброй... Да, Калуян се комуникира с... Имаме, да, нашия event manager комуникира с историята. Да, разбира се. Така. Питайте, коментирайте, смело. Да. Казахме за ROI. За ROI. За ROI. Return on investment. Тофу, мофу, бофу и ROI. Те са четирима приятели. Малките приятели. Да, трябва да го направим. История, приказка. Другия вебинар ще бъде под форма театрално представление с ROI, с тофу, мофу и с бофу. Казахме подобрява ROI. А сериозно, вече продължаваме. Какво имаме предвид като подобрява ROI или Return on Investment? Ами, когато имаме събрано, нали, то е доста логично, когато имаме събрана цялата статистика на едно място и когато можем с тази статистика да вадим какви ли не репорти, какви ли не отчети, какви ли не чартове, по какъвто искаме начин и за какъвто период от време желаем, ние много лесно можем да видим и да разберем благодарение на всичките репорти, които ни предлагат такъв тип системи, в частност HubSpot, кои са тези автоматизации, въобще тези процеси, които ни водят най-големи приходи, за да можем ние да се фокусираме върху тях и съответно кои са тези процеси, които не са толкова ефективни, за да може да ги елиминираме и да си оставим повече време за другите процеси. Или съдържание. Кое съдържание, примерно, повече привлича, по-ефективно и трябва да се заложи за него, защото много често, нека да добавя, много често, нали, съответно, ние създаваме различно съдържание, за да прекарваме нашето скъпо семенце през тофу, мофу и пофу. И съответно, е много важно да знаем кое от тези съдържания, които сме създали, дали е било електронна книга, някакво съдържание за сваляне, дали е било видео, дали е било статия, дали е било имейл, кои от тези съдържания съответно са докарали най-много клиенти или най-много се така четат и консумират от нашите потенциални клиенти. Така. И последна точка от тези 7 неща, с които завършваме този цикъл от последователно допълващи се точки, подпомагаме по-точното планиране и прогнозиране. Което стане въпрос и малко по-късно, така казвам, тизвам леко. Това какво означава? Към какво ни кара да се насочваме като мисли? По-точното планиране и прогнозиране. Това означава, че автоматизациите, въпреки че те са маркетинг и търговски автоматизации, те дават възможност не само на хората, които се занимават с маркетинг и продажби, да си взимат някаква информация за тях и да си изкарват определени изводи, а напротив, те дават възможност на целия управленски екип на компанията да взема важни решения за бъдещото развитие на компанията. Да.
пак апелирам, за да не... Защото имам... Чудо са дали да не посочим някой от публиката. Така. Не, така да каже... Цак и той да каже какъв бизнес има и съответно да поработим евентуално по този казус накрая в Q&A сесията. Можем да го направим, да. Да, да не избягат само да хората, избягат като хората кажа, само. Ще ги покажа. Да, сега ние ще си изберем един. Да. Не, така... Да, аз докато представя следващите слайдове, че ти ще посоча. Ти филтрирай, да. Филтрирай аудиторията. Да. Така. Казахме за какво най-вече ни помагат автоматизациите. Сега, тъй като много често чуваме някакви мисконцепции, нали, какво такива за хора, които са чули определени неща, слухове да ги кажем, които не са съвсем верни, и ние бързаме да ги успорим тези слухове или тези такива някои доводи на колеги и така нататък. Да ги разсеем тези съмнения. Да, някои хора казват, това е едно по-фенси или по-сложно име за имейл маркетинг. Ами, да, но автоматизациите, със сигурност имейл маркетинг автоматизациите са едни от най-популярните автоматизации, които се използват, защото такива автоматизации има в почти всяка една платформа, която борави с имейл маркетинг. Почти всяка една адекватна платформа, която борави с имейл маркетинг. Точно заради това тези автоматизации са изключително популярни, но това е може би само така, едно 10-15% от всичките автоматизации и други, които се използват въобще в бизнес, маркетинг и селс света. Така, имаме кандидат. Имаме кандидат. Ивелина Бойклиева. Браво! Добре. Супер! Окей. Супер! Вече се хайпнах още повече, така че продължаваме с сега с още малко теоретична част. Така че със сигурност, нали, имейл маркетинг, да, ама не съвсем, защото има и много други типове автоматизации, които в никакъв случай не са за изключване, особено ако работим с инструмент, който ни позволява ние да ги включваме в нашата стратегия. Супер! Като могат и зрителите ни да кажат какво в момента, мен ми е интересно лично, какво в момента използвате като решение, инструмент за имейл маркетинг. Не говорим за автоматизация, разбира се, за изпращане. Предполагам, че повечето от участниците днес изпращат имейли към техни бази данни по една или друга причина. Ще се радвам да коментирате какви решения използвате, какви инструменти за имейл, да, за изпращане на имейл. Точно така. Решение, което е в полза единствено на маркетинг екипите. Нали, аз загатнах за това нещо. Не само маркетинг и селс екипите. Може би има още един кандидат. Не, по-скоро за инструментите. Ти си говори, така, аз си гледам. Да. Казахме, разбира се, от една страна изключително важно, е инструментите за автоматизация да се използват от екипите, които правят маркетинг и продажби, но в никакъв случай дейтата, информацията, която се събира там, не е пригодена единствено и насочена единствено към тях. Нали, от една страна, като най-важен такъв друг бранч, друг екип бих дал, разбира се, екзекутив екипа, който взема решения. И всеки един екип и всяка една единица, всяко едно лице, във всяка една компания, която се занимава с такива customer, да ги кажем, issues, нали, проблеми и въобще предизвикателства, които са свързани с комуникацията с клиенти, с придобиване на клиенти, с това клиентите да бъдат доволни и така нататък. Ето, пак не мога да продължа презентацията. Не губи, давай, чувства се зле. Така. Ето, цак. Така. Начин за изпращане на автоматизиран спам. Нали, пак много хора казват, особено тези, които не са толкова запознати с така, принципите на автоматизацията, със сигурност, ако автоматизацията не е добре настроена, ако автоматизацията не работи добре, това е много често случая, автоматизиран спам, защото нямаме такива, както казах, мир ден бранчове, при определени случаи да тригърваме или да активираме дадено действие. Нали, това ако го нямаме, тогава действително това се превръща в един автоматизиран спам, именно защото ние нямаме тази добра сегментация, това добро разделение на контактите в базата данни, не използваме достатъчно оптимално абсолютно всички... Видя ли какво ти написа? Абсолютно всички... Георги да спре да вика. Процес. Всичко, да. Добре. Така. Така че в никакъв случай, ако имаме добра стратегия, това не е автоматизиран спам, дори напротив, автоматизациите могат да бъдат изключително персонализирани. И пак казваме, 21 век изключително важно е всяко едно съобщение, всяко едно послание от маркетинг и селс екипите да бъдат
къстъм, да бъдат персонализирани максимално много, така че те действително да отразяват нуждите на контакта, към когото са насочени. И по-скоро това е целта на една автоматизация, отколкото обратното. В случай, че тази цел не е изпълнена, това означава, че не че автоматизацията не може да го свърши това нещо, а че хората, които я настройват, не могат да се справят достатъчно добре. Може ли само, извинявам, аз да си взема да. Тук? И последно, така, последна... И мишката само трябва да взема. Да, заповядам. Да. Така, последна точка, за какво не се автоматизирате? Последна точка, какво не са автоматизациите? Защото някои хора си мислят, нали, автоматизация, ние ще пуснем всичко да си върви и ние ще се отдадем на една заслужена почивка и ще берем плодовете на софтуера, който сме си купили, да автоматизира и да вкарва хората в всичко някакви... да върви и ние да си правиме и ние пари. Да правим пари. Да, но не. Да, ма не. Нали, пак казвам, важно е да разграничим каква роля имат хората в един такъв процес и каква роля има софтуера в един такъв процес. Идеята на автоматизацията е да елиминира абсолютно всякакви повтарящи се действия, казахме, и всякакви действия, които софтуера в 21 век може да извърши вместо хората. Но все още не сме на това ниво, поне в маркетинга и в продажбите, който ние познаваме, което софтуера да е достатъчно креативен отвъд данните, които събира, че да взема решения и на база емоционалност, и на база други фактори, които хората могат да вземат. Така че в никакъв случай автоматизациите не могат да заменят хората. Напротив, ние казваме, нали, необходимо е да работим умно, а не, нали, work smart, а не hard. Със сигурност автоматизациите ни помагат да работим по-смарт, а не толкова hard, и работата ни да става много по-приятна, но тя в никакъв случай не е по-малка. Но бих казал, че пък е по-интересна. Да, всъщност и ние много често, понеже работим и с доста индустриални компании, работили сме с бизнеси, които така внедряват роботизирани решения в производствата, и това често е свързано с страха, нали, че хората ще изчезнат. Напротив, аз също вярвам, че по-скоро автоматизацията дава възможност на хората да са по-творчески, креативни и да не се занимават наистина с повторяема еднаква скучна работа. Нещо, което наистина дори в така света на услугите, интелигентното мислене, нали, какъвто е маркетинг и търговията, е и също възможно да се автоматизира по също по такъв начин. Така, продължаваме с малко статистика. Моля да ми асистираш, Ванка. Аз не знам защо. Да. Така, едно интересно проучване от колегите от GetResponse, а друга интересна платформа за маркетинг и продажби. Кои са най-големите предимства и най-големите бенефитс на една маркетинг и продажбена автоматизация? Въобще предимствата на автоматизацията. Разбира се, всички казват saves time. Нали? Разбира се, все пак ни съхранява някакво време, защото ние се отърваваме от тези неприятни повтарящи се задачи. От друга страна обаче, какво прави автоматизацията? Тя ни помага изключително много в lead generation процесите. От една страна, защото е достатъчно умна, за да се справя добре, стига тя да е настроена адекватно, да изпраща, казахме, релевантното съдържание на съответния сегмент от хора. И от друга страна, тъй като можем да автоматизираме и процеси и по реклама, и по имейл маркетинг, и по дистрибутиране на съдържание, ни подпомага по-лесно и по-бързо да достигнем до N на брой канали, откъдето идва и по-големия lead generation. Разбира се, благодарение на това, нали, част от решенията, дори бих казал голяма част от решенията, които предлагат автоматизация, не са никак евтини за бизнеса, за българския бизнес, но със сигурност там, когато автоматизацията е настроена правилно, тя дава доста бързо резултати и доста бързо инвестицията, която се дава чисто финансово за закупуване на такъв софтуер и за настройване на тези автоматизации, тя много бързо се възвръща. Съответно, виждате и останалите резултати, които предлага тази графика. Този път успях да премина в следващия слайд. И още една интересна статистика, кои са най-важните, най-силните причини да се имплементира маркетинг и селс автоматизация. Тук в случая по-скоро говорим за маркетинг автоматизация, дори в този репорт, в този чарт.
Най-вече, защото, виждате, това са западни статистики, нали, хората са убедени, че действително чрез маркетинг автоматизацията ние можем да генерираме лидове, които са с високо качество. И разбира се, генерирайки този тип лидове с високо качество, нашата вероятност да затворим този лид, действително клиентът потенциален да си превърне в реален клиент, се увеличават, откъдето пък ние увеличаваме и нашите приходи. И забележете, много интересно също, много интересна вметка, Align Sales and Marketing. Един изключително голям процес, един изключително такъв проблемен процес в голяма част от компаниите, селса и маркетинга да имат синхронизирани цели. Когато продажбените и маркетинг автоматизациите се вкарат и се въведат в една платформа, тогава неименуемо целите на селса и маркетинга стават сходни. Което трябва да е така. Което трябва изначално да бъде така, а автоматизацията още е една причина, поради която ние да подходим с така голямо желание и с, как да кажем, с важност към тази стъпка. С приоритет. С приоритет към тази стъпка. Имали сме неведнъж клиенти, които след като провеждаме стратегически workshop с тях в началото, установяваме, че наистина представата за клиента, на търговеца и на човека, който се занимава с маркетинг, е тотално различна или поне фундаментално различна. Т.е. наистина се разминават в много есенциални моменти това какво си представя маркетинга, че е потенциалният клиент на дадена фирма и как той би го привличал и съответно търговеца пък, който ходи винаги с и се среща с тези хора, той дава абсолютно други предпоставки и характеристики на един потенциален клиент, което наистина е пагубно. Нали? Това нещо много често се случва, без дори да знаят маркетинга и търговски отдел, че разсъждават по различни начини. Не знам, защо така се получава. Ето нещо обаче. Трябва първо да цъкнеш мишицата. Така, и няколко агрегирани, както обичаме да казваме тук в нашия селс екип статистики. Съответно виждате така лилавещия цвят. Процента при наличие на автоматизация, в сивещия цвят процента без наличие на маркетинг автоматизация. Виждате, нали, почти навсякъде имаме между 10 и 15% средно увеличение в процесите по маркетинг и продажби веднага при въвеждането на автоматизация. Нали, от 31% генерирани сделки в пайплайна, те се превръщат в 45%. Съответно, нещо изключително важно за търговците, тъй като част от техните процеси се автоматизират от 51% време, което те имат възможност да прекарват продавайки, тяхното време се увеличава и могат да прекарват още повече време с потенциални клиенти, на които да предлагат услугите си и продуктите си, вече имайки доста повече информация. И виждате, разбира се, изпълнението на прогнозите за придобиване на доходи, приходи на фирмата също се увеличава с един, бих казал, значителен процес. Някой нещо остана. Някой май... Raise the hand. Дали? Не, може би... Нещо не се видя. Или някой... Нещо се случи, но... Добре, окей. Okay. Да. Нашият колега, който следи Зорко, може да каже, ако има нещо. Каже, ако има нещо още. Да. Така, продължаваме с това за кого са най-подходящи компании, автоматизациите, за какъв тип компании и въобще кой най-добре и най-пълно и ефективно и пълноценно би се възползвал от този тип автоматизации. Сега, да български, да бенефитне. Да бенефитне, така да, да го кажем, на чист български, да. Може би по презумпция за хората, които не са толкова запознати с статистиките около това кой най-вече използва автоматизациите, някои биха си казали, ами големите компании, защото при тях има много процеси, които могат да се автоматизират от една страна, пък те са големи компании, могат и да си го позволят. Това частично би било вярно, това е така, но в международен и световен план, ако погледнем статистиките от изминалата година, ще видим, че small and medium business или малките и средните бизнеси използват повече автоматизация дори, отколкото големите бизнеси.
Сега това, нали, можем да го дължим на ред причини. От една страна, малките и средни бизнеси са доста по-гъвкави от сравнение с големите бизнеси, но това на нас пък ни казва, че както малките, средните, така и големите бизнеси могат да се възползват от този тип автоматизация, разбира се, в различните спектри на тази автоматизация на база техните нужди. Но това, което сме дефинирали тук като три точки, са компаниите, които типовете компании, които могат да се възползват от така много голям спектър от възможностите за автоматизация. От една страна това са SaaS компаниите или Sales as a Software компаниите, където можем да използваме почти всяка една автоматизация, която е възможна. Говоря за категория от автоматизация, разбира се, не е единица автоматизация. От друга страна компаниите, които се намират в e-commerce сегмента, които също боравят постоянно с нови клиенти и придобиване на нови клиенти. И сега тук веднага виждате при SaaS компаниите, обикновено имаме по-дълъг sales cycle, там наблягаме повече на nurturing кампаниите или както казахме в първото издание на вебинара, какви кампании освен nurturing, как се превежда nurturing? Не знам, възпитаващи... Казахме го дондуркане. Дондуркащи. Дондуркащи. Съответно, нали, в B2B компаниите, каквито са немалка част от SaaS. Взимаме малкото клиенче и там работим повече с дондуркане, с нърчеринг, с ухажване на тези клиенти, докато при e-commerce компаниите работим повече с директни продажби, с това автоматизациите да достигнат до повече хора, до правилните хора и директно да се генерират продажби. А в B2B, Middle and Large Enterprises, това, за което най-вече бих казал, че помагат автоматизациите, това е автоматизирането на самите процеси. И не говоря толкова много за маркетинг и за търговските процеси. Не го изключвам, разбира се, но просто искам да поставя ударение на това, че в една голяма компания, където има така голям процент бизнес процеси, въобще, чисто бизнес ориентирани процеси, част от тях се повтарят, изключително добро решение за тях е те да използват този тип автоматизации, защото дори автоматизацията може да разпределя задачи по хората. Т.е. в един голям отдел автоматизацията може да има ролята нали, на база задачата, която влиза, определени ключови характеристики на задачата. Тя да казва, нека тази задача да отиде до човека Х, другата задача да отиде до човека Y. Така. И продължаваме с видовете автоматизации. Само нещо вметна. Всички разбирате, не е нужно, не сме го предвидели в презентацията си днес да обсъждаме цени, но сами разбирате, че когато говорим за спестяване на време, за възможност наистина за автоматизиране на много процеси, говорим и все пак за немалък бюджет. И това трябва да бъде предвидено, че няма качествена платформа за автоматизация на маркетинг и търговски процеси, която да бъде нали, така небрежно евтина. Нали, можем да, нали, питайте ни, ако вие знаете някои други решения, които според вас са интересни. Ние знаем също, разбира се, решения, които са свързани с малко по-ниско бюджетни платформи, но те пък не винаги са най-добрият избор, точно с оглед на качеството, което предоставят. Но все пак, нали, трябва всеки един от вас да има на предвид, че когато говорим за такъв тип решения, които са безапелационно полезни за вашия бизнес, в какъвто и аспект да бъдете на, нали, в спектър на икономиката, трябва да се предвиди това като разход, в смисъл като инвестиция стратегическа. Много често това е решение, което винаги остава на крайен план, винаги е нещо много по-така лежерно невзето, защото, нали, видиш ли, имаме много по-належащи разходи. Аз смятам, че такъв тип инвестиция е една от най-критичните в една компания, за да може тя да порасте съответно не само, нали, в обороти, но и като съзнатост. Да. Благодаря за момента. Може да кликнеш. Кликни първо в мишката. Така, така и са, дай са. То си има, както се казва на чист български, чалъм. Да, аз пенис ще да кажа. Пенис. Точно така. Продължаваме с видовете автоматизации. Изборили сме, това си е наша горе-долу категоризация, защото, нали, отделните автоматизации можем да си ги групираме на база така, някои фактори, някои критерии. Това сме го направили ние, за да, с цел да ги представим по лесен и по-достъпен само начин. Само да те прекъсна, да, колега, защото виждам, че ало, Ани, да. Във времето напредваме във времето, така, и може би така да сме по-откол, за да покажем на колегите после. Да бъде, и разбира се, Ивелина също ни е, да, така, да. Смелата Ивелина ни е предоставила нейния бизнес.
експознала го е, разкрива се пред всички нас. Така. Така, да, слушаме. Да, продължаваме още така няколко минутки. На първо място, разбира се, имейл нърчеринг автоматизациите. Казахме автоматизациите, които са свързани изцяло с имейл кампании. Представяме си най-стандартния казус. Имаме някакъв e-book, да кажем, електронна книга, която, за която даден контакт попълва формата, пожелава да си я свали и ние придобиваме най-малкото неговия имейл адрес и други данни, които сме счели за важни. Там нататък този контакт обикновено получава един мейл веднага след като е свалил този e-book, но вместо да получи само един мейл, той може да продължи да получава през определен период от време, още поредица от мейли. Като тези мейли да се рафинират вече на база неговото поведение. Имаме ли възможност, имаме ли техническа възможност да скочим в HubSpot само за малко, да покажем един такъв workflow, който така показваме понякога и след това да се върнем към презентацията. Технически. Да, от апаратната ми казва, че така, може, така, добре, просто го направи. Така, Escape, хоп. В смисъл, важно ми е да знам дали хората виждат всичко или по-скоро... Да, мисля, че виждат. Ако апаратната Калоян колегата, колегата пише. Да. Ето, писа май. Може ли да ми се действаш само? Ето сега един workflow, който така малко да го увеличим. Да го увеличим. Да. Това е workflow, който показах и миналия път, който аз много обичам да показвам workflow с ибуци. Не, т.е. не извинявай да го видим, да го масштабираме. Много обичам да показвам workflow с ибуци и винаги се избирам да показвам такъв workflow с ebook, защото те така много лесно демонстрират какво представлява един такъв процес по нърчеринг на лидове. Нали? Ако не се лъжа, точно същия го показахме и миналия път. Нали, виждате какъв е обема му. Това е един горе-долу, бих казал, стандартен обем за... Нали, може да бъде доста по-дълъг, може да бъде и по-кратък. Това е един горе-долу стандартен обем за такъв тип автоматизация. Като всяка една кутийка, всяко едно квадратче извършва определено действие. И виждате тези разклонения всички, които имаме, вече те са свързани с така наречените ивден бранчове, за които споменахме, които казват, ако контакт се е ангажирал с този имейл, изпрати му имейла Хикс, защото той действително се е ангажирал с предния. Но ако не се е ангажирал с предния имейл, то тогава му изпрати друг имейл, който е малко по-холд, малко по-студент, с малко повече общи характеристики. И чак тогава вече, ако се ангажира, пак нека го инролнем, нека го вкараме в автоматизация, която представя вече по-така конкретни наши продукти или услуги. Момент сега. Нека сега искаш малко да увеличиш ли? Кое да вече? Да, просто да минем така през workflow съвсем на бързо. Ето сега виждате, тук в случай имаме събмитнати няколко форми. При това е тригъра, така наречения тригър, или при какви условия автоматизацията може да се задвижи. Ако контактът е попълнил някои от тези форми, то тогава директно той се придобива съответен life cycle stage, директно придобива contact owner, който в случая сме дефинирали като човек от съответната компания, който ще си грижи за този, за този контакт и ще така, бъде отговорен за неговото приятно прекарване в нашите маркетинг и търговски отношения от тук нататък. Аха, да. Точно така. Разбира се, изчакваме определено време, изпращаме мейл, нали, след това вече на база това, тук в случая сме дали действие клик, изпращаме един мейл. Ако е кликнал едно, ако не е кликнал, на някое друго. Конкретно друго. След това тук вече даваме, нали, друг тип действия и продължаваме, нали, съответно по процеса. И вече накрая, ето виждате, зависимост от всичките тези активности, които е придобил, т.е. не е придобил, а извършил съответния контакт, ние го групираме като или категоризираме като просто контакт, който е рециклиран, или с други думи преминал през workflow, или пък рециклиран, но hot, т.е. такъв, който е преминал през workflow и е проявил някакъв тип engagement или ангажираност. Т.е. ние към този тип контакти, които са hot, трябва да знаем, че трябва да подходим малко по така, може би сериозно, внимателно, защото точно това са контактите, с които може би ние ще извършим продажба в перспектива. Разбира се, това е workflow, който е повече свързан с SaaS компании, с B2B компании, където sales cycle е изключително дълъг и за да
имаме въобще възможност ние да заключим някоя сделка, е необходимо да мине време от порядъка на няколко месеца, дори и понякога година, в рамките на който период ние използваме много наброй такива workflows, които са свързани както с имейл маркетинг, показахме тук, така и с някои други процеси, които сега ще продължим да ви разказваме. Вече контактите виждат, т.е. нашата аудитория може, вижда. Да, вижда, да, може да скролваш. Нека да го направим на голям екран. На голям екран, така, да. Full screen. Full screen. Така. Освен, казахме, нещо се размести. Освен имейл маркетинг автоматизациите, имаме така наречените advertising автоматизации. Те подпомагат изключително много автоматизациите, които са свързани с имейл маркетинг, от гледна точка на това, че особено когато имаме контакти, въобще бизнес, който е с дълъг цикъл на затваряне, е необходимо ние да използваме няколко наброй канала, за да затоплим този клиент. И тук се получава, както има алаймент и синхрон между селса и маркетинга, тук пък има синхрон между отделните канали, които ние използваме за маркетинг и за продажби. Така че, ако в началото придобием един клиент чрез имейл, да кажем, чрез някакъв тип студена мейлинг кампания, то ние можем да продължим директно, пак чрез автоматизация, вече адвертайзинг автоматизация, да добавим IP адресите или пък имейл адресите на тези контакти, които сме придобили чрез форма, чрез имейл и така нататък. И вече да започнем да адвертайзваме, да рекламираме пред тях и в някои социални мрежи, в които сме дефинирали, че те се намират. Така че вече е втора автоматизация. Като тях контакти. И на подобни дори като тях контакти. Нали, втора автоматизация и вече имаме допълнение. Разбира се, адвертайзинг автоматизациите спомагат за това ние да категоризираме, отново да сегментираме, както в CRM системата имаме възможност да създаваме списъци от контакти на база интереси. В адвертайзинг автоматизациите имаме възможност да създаваме аудитории от контакти, които пак са свързани с конкретни интереси, на които искаме да предложим нещо конкретно. Нали, в случай, че това е много hot lead, много топъл потенциален клиент, предлагаме нещо много преференциално и така нататък. Прайсинг автоматизация. Прайсинг автоматизациите са свързани с така наречения smart content. Или, тъй като казахме, ние вече имаме, първо да кажа, може би, че това е автоматизация, която до голяма степен се свързва с по-долните части на фанала, средата на и долната част на фунията. Защо? Защото най-вече, разбира се, не изключваме и началото на фунията, защото в прайсинг автоматизациите много често ги свързваме с смарт контента, така наречения смарт контент, който смарт контент ни казва, или т.е. ние му казваме на него. Ако контакта има събрани тези и тези данни в нашата CRM система, тогава в страницата за цени на този продукт му покажи тази цена с това описание. Ако обаче има друг тип данни за него, казваме в страницата, покажи тази цена с друго описание. Или пък друга цена с това описание и така нататък. Или пък ако искаме да правим някоя конкретна оферта на някой супер специфичен потенциален клиент, тогава можем да направим, нека на тези клиенти, които са най-топли в момента, т.е. не клиенти, а потенциални клиенти, които са най-топли в момента, които най-бързо можем да затворим, на тези и тези страници в нашия уебсайт да се показва една супер добра оферта, която те не могат да откажат, с някакъв таймер, който, например, им казва, че тази оферта важи до еди кога си. Така че прайсинг автоматизациите точно това правят. На база данни, които ние имаме вече събрани, да дават определена цена. Или пък също може, ако няма пък данни, тогава цената да бъде друга. Ако има данни, съответно цената да бъде по-ниска или пък по-висока. Изключително важно за e-commerce компаниите. Operations автоматизации. Ивелина, слушай. Така, operations автоматизации, да, вече сме към края и продължаваме с казусите. Operations автоматизациите са свързани с това да вършат работата в CRM-а по подреждане на данни от една страна и по разпределяне на задачите, това, което казахме, изключително важно за много наброй компании. Тоест, пак по определени фактори ние имаме възможност да автоматизираме и тези процеси. Например, ако контакта има вече N наброй активности, то тогава нека той да се преквалифицира от лид в Marketing Qualified Lead. Това няма нужда да го прави някой колега. А на база умната автоматизация, това ние ще можем да си го направим, т.е. тя ще може да си го направи това без наша помощ. Или пък, да кажем, влизат сделки. Ивелина е с бебе, което всеки момент ще се събуди.
Ивче, разбираме те, не можем да автоматизираме този процес по събуждането, нахранването и така нататък на бебето, така че, разбира се, си извинена, ако случайно, но ние ще засегнем този бизнес със сигурност. Да. Така, и вече ако имаме конкретни форми, да кажем, имаме форми, с които нашите контакти или нашите клиенти предават към нас, да кажем, някакви проблеми, свързани с софтуера, който са закупили от нашата услугата, веднага чрез автоматизация ние имаме възможност да разпределяме съответните issues, съответните тикети, нали се наричат в бизнес тикети, заявки. Заявки за поправка или за каквото и да е там, за консултация към конкретен колега, без да има нужда някой да стои на компютър да казва това ще го поемеш ти, това ще го поеме някой друг. И много други operations автоматизации. Обикновено operations автоматизациите, каквото и да правим, с която и компанията излизат най-много, защото просто работата в CRM-а, която може да се извърши чрез operations автоматизации вместо човешка намеса, е огромна. Реално ние почти всичко, което имаме в CRM-а, може като данни, да можем след това да го автоматизираме с такава operations автоматизация. Да знам, дай да видим. И продължаваме с sales автоматизациите, които вече са свързани с долната част на фунията, където има работа и търговец или човек, който се занимава с продажби. Това са автоматизации, които, да кажем, вече имаме уговорена среща или както е вече модерно, имаме уговорена демо, онлайн среща през Zoom или някой друг инструмент. За да, нали, много е важно sales хората да фоллъпват или да чейсват, както се казва на български, или да проследяват. Добре, че от фоллъпнато, чейсното го казва. Да проследяват контактите, с които са имали среща, или пък ако не са имали среща, да им напомнят, че ли, съответно са имали и имат възможност да си рескедюлнат, така да кажем. Или няма, да си... как, няма как, скъпи зрители, българо-английският е застъпен много, да. Защото как се казва термини, рескедюл на български, да си пренасрочиш. Пренасрочиш, точно. Пренасрочиш. Това можем да го направим с поредите от мейли, но в първия мейл казваме благодаря ти за това, че се появи съответно на нашата демото. Да. Така, общаваме срещата, как е минало и така нататък. Но разбира се, ние имаме нужда от един фоллъп, особено в един сериозен B2B процес. И това нещо, този втори фоллъп, ние можем да го настроим веднага, заедно с първия имейл, така че веднъж, когато сме пуснали тази автоматизация, ние вече да не я мислим и автоматизацията сама да си чейсва, да си проследява съответните контакти и ние пак да берем до някаква степен плодовете на този труд. Така, и последен тип автоматизация, имаме LinkedIn и имейл автоматизации. В смисъл от една страна комбинирани с LinkedIn, между имейл и LinkedIn, и от друга страна само LinkedIn автоматизации. Което какво прави в най-общ план? Дава възможност на определени хора в LinkedIn, които ние намираме, да им изпращаме поредица от съобщения или в случая най-често покани за някакви събития и така нататък, вместо трябва да го правим с един по един всеки отделен контакт. Защо казвам LinkedIn и имейл автоматизация? Защото освен да ги каним само в LinkedIn тези хора на определени събития или да прегледат нещо, което ние сме направили за тях и така нататък, ние имаме възможност да кажем на софтуера, влизайки му в профила на този човек, той да намери и имейла, който си оставил в LinkedIn и едновременно изпращайки му съобщение в LinkedIn, да изпрати и имейл, било то веднага или след някакъв определен период от време. Да, тези автоматизации са много успешни за B2B сегмента, когато говорим за сделки с по-голяма стойност, по-дълъг сайкъл, т.е. по-дълга продължителност на преследването на потенциалния клиент, съответно и разбира се за SaaS компании. Също е много полезно. Много работят. Нашия съвет е, разбира се, да инвестирате повече време в имейл маркетинг и в LinkedIn. Така, гледайки и хората, които днес участват, със сигурност има такива, които все още не са така използвали LinkedIn на максимума. Нашия съвет е да го направят. Така. Ако има въпроси към тази тема, също може сега. Това беше. Това беше така в най-общ план. Да. Добре, чао, благодаря. Сега, продължаваме с така практическите няколко минути, които ни остават до края на вебинара. Mm-hmm. Или с други думи влизаме в HubSpot. И се насочваме към
автоматизациите. Нали? За тези, които бяха предния път, спомняте си, че разглеждахме профила на случайен контакт, случайен. Нали? Колко да е случайен. Нали? В случая моя личен профил. Разглеждаш, браво, така, браво, Георги. Ето, Ticket Activity има, Form Submission, гледам, разглеждам документи, въобще много неща. Ето, това е точно цялата тази дейта, която събираме. Срещи организирам, кликам на бутони, имейли си изпращам. Ти си sales ready. Уроки, да. Ти си готов да купуваш, да не станеш клиент. Да, готов съм да ми продадеш нещо. Добре, ще си помисли. Бъдивам готов. Ще си помисли. Ще ми предложиш. Така. Сега, казахме, HubSpot той е групиран на няколко основни категории от гледна точка на обекти, с които работи. Контакти, компании, сделки, тикети. И за по-високите нива оферти също. Или, точно така, оферти също са на български оферти. Точно така са категоризирани автоматизациите. Когато дойдем в HubSpot в менюто Automation, виждаме sequences от една страна и workflows от друга страна. Sequences, да. Само да кажа, за да може да правите, нали, веднага, за да ви отговорим, юркайте се сега към HubSpot, нали, за да го тествате. За да може да правите автоматизации, трябва да имате маркетинг или sales subscription план. Точно така. План. Така. И то не какъв да е, а professional. Professional, точно така, точно така. Защото миналия път, хората, които гледаха, нали, има 11 версии в HubSpot, съответно стартър версия за Sales Marketing Service CMS, professional версия и enterprise версия. Единствено professional и enterprise версиите дават възможност за автоматизации, като съответно professional версията дава възможност за голяма част от автоматизациите. Да се случват enterprise версията, вече отключва всякакви възможности. Там, the sky is, какво ланка, дали. Точно така. Една вселена от автоматизации. Без бебетата. Да, без бебетата. Без бебетата. Там вече може и всичко да автоматизираме. Всичко. Сега. Sequences, това са два термина, с които групираме автоматизациите. Sequences наричаме sales автоматизациите, които са свързани основно с изпращането на мейли за фоллоуъпване, а workflows са абсолютно всички останали автоматизации, които ние можем да извършваме през HubSpot, за които казахме преди малко. Влизам първо в workflows, в нашия демо акаунт, в който винаги, ето тук виждате, винаги показваме автоматизации и този път показваме още една автоматизация. Така. Това, което виждате най-вляво, са различните типове автоматизации. Казахме, те са базирани и се основават изцяло на обектите, които HubSpot съдържа. От една страна Contact, Companies, Deals, Tickets и Quotes, или оферти, как се казва, оферти, целови предложения. Да. Така, сега ще влезем в една от всички тези автоматизации. Ще направим Contact-based. Направим една кратка автоматизация като демо. Преди обаче да направим, ти казваш контакт-бест. Контакт-бест, абсолютно. Като съответно виждате, всяка една автоматизация може изцяло да започне from scratch. От нулата. От нулата. Тя може да се центрира около някоя дата, т.е. да кажем за нас, датата 10 ноември. Така, датата 5 септември е ключова. Ключова е датата 5 септември. Съответно, ние искаме всяка може, година... Ето, виж какво пише, like a webinar, т.е. Да, може да около нашия вебинар. Конференция, събитие, каквото е, да се върти. Да. Така. Или пък date property. Много често компании, особено в B2C сегмента, пък и все повече в B2B, казахме, персонализацията е важна, събират дати за раждане. О-о. За да изпращаме картички, да изглеждаме като много готината компания, която проследява всеки ден, кой има рожден ден, особено някои интересни хора, които не искаме да ухажваме допълнително. Ние правим една автоматизация, която е центрирана около Date Property с една картичка. Елемент от така наречени Account-based Marketing. Account-based Marketing, което влезе. Е друга тема, да. За друго предаване. За друго предаване. Гледайте ни през седмицата. Съответно да изпратим. Част казахме от Account-based подход, т.е. супер персонализиран, таргетиран подход, да изпращаме картички за рожден ден, поздравителни картички и така нататък във всеки един момент, като разбира се, нали, можем да добавяме ред на брой персонализиращи токени, така че името, да може HubSpot да си го слага само, взимайки от нашите данни града, компанията и какво ли не, просто с един темплейт, който ние предварително сме настроили. Така.
Така, избираме сега from scratch всичко да се започва с contact-based property. И сега ще направим един workflow, който се състои от, да кажем, две дейности, две действия. Две. Две. Така, първото ще бъде enrollment trigger. Виждате сега, тук имаме възможност да изберем от N на брой действия. Какво е enrollment trigger? Извинявай, Георги, би ли ми обяснил? Да, enrollment trigger, специфичен термин в автоматизацията. Enrollment trigger е това събитие, което трябва да се случи, за да може целият този процес по автоматизация да се активира. А. Тоест, това събитие може да бъде, виждате, абсолютно всичките тук действия, които сме дефинирали, че може да се извършват в HubSpot, да. Можем да ги зададем като enrollment trigger или начало на автоматизацията. Повод да започваме на тази автоматизация. Искам да си избера. Избери си. Ето ти мишката. Избери си. Колко яко. Така, аз през това време на фон ще говоря. Това може да бъде както кликане на един бутон, може да бъде както наличие. Така, какво избра сега? Has viewed at least така. Ванката си избра едно специфично, така, сравнително специфично, пък колко да е специфично действие, което е, ако контакта е посетил някоя конкретна страница на нашия уебсайт или пък няколко такива. Разбира се, ние, както може би знаете или не знаете, разбира се, HubSpot го връзваме и с нашия уебсайт и всичко, което се случва на него, също го събираме като данни в HubSpot. Така че, само да го вържим наистина да. Като технически елемент, когато някой потенциален човечец или вид влезе на вашия уебсайт, откъдето и да е, и се идентифицира по някакъв начин, т.е. остави своя имейл, съответно свали го от някъде и така нататък, свали си нещо, остави своя имейл, автоматично HubSpot връзва този човечец с неговото IP, с този имейл и от тук нататък във всеки един момент, когато въпросният човек влиза на вашия уебсайт, откъдето и нали, по какъвто и да е начин, HubSpot знае за това нещо и той може да ни каже вече, аха, ето този човек отново е влизал и е гледал тези страници. И същевременно по този начин, на базата на това поведение, ние можем да организираме определени workflows, определени автоматизации, които да ни дават информация за този човек. Защото сами разбирате, че вие не може да следите по цял ден кой ви влиза на сайта и какво прави. Нали така? Можете, но силно не препоръчваме да го правим. Силно не препоръчваме. Не, взимайте човек само това да прави като позиция. Да. Така, сега, за една негова заплата. За една негова заплата. Оп, така. Така. Сега, какви възможности виждаме пред нас? Виждам. Можем да дадем enrollment trigger или активация на workflow, когато контактът е посетил някоя конкретна страница, казахме. Или пък поне една страница. Или пък поне една страница, която съдържа специфични ключови думи в URL-а, които нас не интересуват, нали, което е свързано с нещо, което предлагаме. Моля да изберем, да кажем, второто, защото най-лесно ще го демонстрираме с него. Да. А т.е. at least, кое да изберем? Прочитат ли с това на URL equal to? Така. Значи, примерно, сега ме интересува да кажа, примерно, това ме интересува, в момента си отворим нашата страничка. Интересува ме да кажем, че въпросният човек дали е влизал на сайта ни, свързан нали, с sales частта, т.е. аз искам от тук да разбера кои са тези хора, които в моя CRM, когато влезат от една или друга форма, се интересуват евентуално, нали, виждате логиката, от продажби. Съответно, ние можем така. И да кажем тук отдолу колко пъти. Колко пъти са влизали или в рамките. Да, един път, нали, разбирате. Ето не, разглеждат. Два пъти и що? Три пъти. Три пъти вече. Вече. Хе-хе. Или пък също можем да рафинираме по дата. Последните два месеца. Последните два месеца също. Ето, така. Примерно, at least. Оп, не съм с тази клавиатура, но има тук в студиото много клавиатури. Ето. Така. Ето. Рафинирахме. Видяла е страницата с селс услугите ни. Най-малко три пъти. Три пъти, така. Избираме сега тук, ако искаме, можем да изберем пет фактора, които много. Или да бъдат на логиката AND, т.е. всички да трябва да се случат, или на логиката OR, един от всички тези фактори трябва да се е случил. Така, сейваме, пак на чисто български, или с думи, други думи, съхраняваме. Запазваме това този наш избор. Така. И вече се изправяме пред едно голямо, бих казал, сравнително меню от опции. Какво трябва да се случи при извършването в случая на действие viewed URL limacon sales. Аз в случая бих казал
нека да изчакаме малко време, да не изглежда пък, че шпионираме хората. Абсурд! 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 Добре. Изчакваме два дни. Два дни. Два дни. Изчакваме. Точно два дни изчакваме, за да изглежда пък съвсем така ненагласено. Два дни и пет минути. Пет минути. Така. Така. След два дни и пет минути, нека да изпратим един конкретен мейл, който ние сме подготвили. Ето тук send email. А не, това е external момент. Точно така, точно така. Добре, окей. Примерно, тук сме подготвили CRM кампания. CRM ли видях? Ето CRM кампания. Хоп, избираме. Така. И изпращаме този мейл точно след два дни. Така. Така. Сами разбирате, нали, идеята ни тук е съответно този човек, този контакт, който е влезал под някаква форма, е влизал поне три пъти на страницата ни с услуги. Ние допускаме, че той явно се интересува. Ние тук вътре можем да вкараме дори да е влизал, но да не е входил примерно на страницата контакти, да не е попълвал форма за контакти, т.е. да изключим тези, които вече са се свързали с нас. И същевременно казваме, този човек явно се интересува от нашите услуги в продажбата, но по една или друга причина той все още не се свързва с нас. Но ние няма да го чакаме, нали, това нещо, защото какво, ние сме добри търговци. Съответно, изчакваме, нали, 2 дена и 5 минути и изпращаме конкретен имейл с предложение, свързано с тези услуги. Да, ние сме, бих казал, добри търговци и добри автоматизатори. Автоматизатори, точно. Сега, какво се случва? Изпратили сме му имейла. След това, може би има още един дилей, евентуално изчакваме още даден период. Ще изчакаме още малко, да. Но, нали, сега няма да го изграждаме целия workflow, просто ще се насочим към това да видим какви други възможности има. Да кажем, казахме и в ден логиката, ако контакта, да кажем, кликне на meeting link, това означава, че той е доста hot. Просто трябва му още малко, така че му изпращаме още веднъж напомняне, за това, че може да се малко. Да. Можем този workflow да го енролнем съответно в друг workflow и да продължи автоматизацията там. Можем да си изпращаме нотификации по мейл, в комуникационен инструмент, който използваме, можем да създаваме директно сделки и тикети, можем да добавяме в аудитории и можем да работим с цялата ни сегментация. Можем да апдейтваме или актуализираме всички полета, които ние имаме и с които съхраняваме информация в нашия CRM, да. Освен да ги актуализираме, можем да ги запълваме, можем и да ги допълваме тези полета, а вече работейки с интеграции, ние можем да ги добавяме и към някои други интеграции. Тук аз директно мога да си добавя контакти и през и в Zoom. Да, като цяло, нали, разбирате, че много е важно в процеса на автоматизация и защото на управление на един CRM да можем правилно да квалифицираме на база поведение потенциалните контакти, които са в нашия CRM. Съответно, това, което е, ето след малко, няма да може нищо да пише, сега веднага ще си поговорим за нея. Е много важно да можете да ги квалифицирате правилно, т.е. това, което показах ми в началото, MQL, SQL, лидовете, те са важни, защото тогава се случва истинското предаване на лида от маркетинга към селса. И ако да кажем този лид в тази автоматизация е влезал, а вие тук не го виждате, но той, да кажем, да предположим, че е влезал през гадаем, той е влезал, записал се в нашия нюслетър бюлетин, получава определени имейли от нас. Но същевременно в този момент той е един лид, който, да кажем, след като си свали една книжка, която е свързана, да, примерно с 7 добри стратегии за B2B sales, той става маркетинг qualified lead, защото вече този човек маркетинга го е квалифицирал като потенциален наш клиент. И когато ние решим, че от всичките хора, които са си сваляли въпросните e-books, посещавали са нашата страница за sales услуги по няколко пъти, ние казваме, искам всичките тези хора сега вече да ми ги квалифицираш като sales qualified lead, защото те явно вече са доста по-хот, много по явно се интересуват от тези услуги и това може да стане автоматизирано тук, да се смени така наречения life cycle stage на съответния контакт. И разбира се, от там нататък много други неща, да изпратите вътрешна комуникация, т.е. при случването на всички тези неща, може да получите дори SMS на телефона. Кажете, имаш нов лид, имаш нов потенциален клиент, който трябва да бъде да се свържа с него проактивно и съответно да се опиташ да го затвориш като клиент. Точно така. Да. Добре, нека дадем вече думата на нашата скъпа публика. Давам.